구독. 구독. Там сама с най-големия, най-големата корупка в тази държава. Нека в съдът е ръцете да ми зреческо трябва. Хова. Можем да сложим за малко настрани цифрата от 20 лева и да видим в това, за съжаление, една разменна монета на враждебност и на недоверие и на омраза. И двамата са заинтересовани. И този, който дава съответно подкупа, и този, който го поиска. Трудно е за документиране, вървиме след събитията. Има ли някой, който да отсъства от състава? Колеги, началниците, има ли някой, който да отсъства? Четири човека, които са на работа. Само на работа. Така. Други? Да, имаме един човек, който той не работи на пътя, но работи в канцелария. Okay. Чета имената, тия, които се чуят имената, стават. Отиват до колегите, поставят им събелязници за стават ни окрай. Георги Георгиев. Поискайте стаи, да не са в обща стая всичките. Ако ви стяга, обадете се леко да ви ги разпуснат. Хубаво, че се сетили да дойдете без униформа. Ще още по-срамно. Всеки може да види тези кадри в интернет. За първи път в свое предаване ги излъчва БНТ. Всъщност това не са единствените разследвани пътни полицаи от дирекция вътрешна сигурност на МВР, защото случаите на корупция започват отдавна. Но хората помнят последните и заснетите от камери. Те си разкатая. Тук ги един бях почин. Две имена и подпис. Централен булевард в София. Миналия четвъртък. Ивайло се качва в неправилно паркирания си автомобил. Изненадва го полицай, който чука на стъклото и му дава знак да изчака. Поиска ми шофьорска книжка и ми каза, дайте ми и другите документи. Извадих гражданска отговорност, той ми поиска също така и синия талон, който е към книжката и ми каза, че ми е изтекал годишният преглед. Пътният полицай казва на мъжа да се премести напред, след което отива да пише, без да го уведоми какво. В момента, в който се върна, той ми обясни, направил съм ти голяма услуга, спестил съм ти поне 300 лева, кажи на баща ти да мине преглед, писал съм ти само фиш за неправилно паркиране. Спестил съм ти спиране от движение, разбира се за кой да речи. Благодаря много. В този момент аз едва ли не го приех като шега, но когато той повтори, мисли бързо какво ще почерпиш, тогава вече усетих, че иска пари. Също така, почнах да търся портфейла си. И в момента, в който извадих 50 лева, той пак повтори ниско-долу, прибра ги в ръка, каза ми да кажа на баща ми да оправи прегледа и си тръгнах. Ти защо даде пари? Нали знаеш, че също си уязвим, защото си подкупил държавен служител? Не знаех какво ще се случи, ако му откажа. Това с тая размяна на тия пари, имам чувство, че това отразява. Отразява, ето аз знам, аз те гледам и виждам в тебе едно корумпирано гадно ченге, а он ни казва, така ли? Добре, добре, ще си взема парите, дай ми още 30. Този, който взима и този, който дава, са еднакво въвлечени в корупционен акт. Не случайно това е наказуемо, просто е трудно да се докаже. От МВР са убедени, че даже и без униформа всеки полицай е човешкото лице на закона и не може да си позволи да търси някаква компенсация. Хората обаче не вярват в институциите. В момента тече проверка в столичния КАТ. Директор на столична дирекция е разпоредил дисциплинарно производство, завършило тежко дисциплинарно нарушение. Взехте ли 50 лева, както твърди младежа? За какви 50 лева говорим? Шофьорът твърди, че ви е дал 50 лева. Искахте ли? Там се чува, че искате той да ви почерпи. Йосиф е в системата на МВР от 17 години.
Започва в жандармерията, а след това става пътен полицай. Не е единствения, не е първият, не е последния. Сумата е 20 лева, а годината 2014. Скандалният случай с подкупния полицай Сашо Тръпков също попада в обектива на камерите. Още не можем да залечим следите от това голямо петно. Виждате колко неща се случиха. Взривихме, да ни кажа, държавата с този инцидент. Сам съм аз най-големия, най-големото корупе в тази държава. Нека в съдът е разсета да ми отреческо трябва. Какво да направя? Например съм седи и виж там документ на вярно съдържание. Какво значи това? Отлучите и държавата ли? Съм вместо 50 лева, съм написал 20 лева. Това ли е измамата от държавата? Добре, ще им възстановят парите до 50 лева, държавата, защото толкова искат да си възстановиш, ще им дам 30 лева още. Всички са маскари. Ами, не е така. Това е една, може би, защита на всеки, който казва, но само аз ли съм такъв. Сега този полицай, който беше при 3 дяга на Левски, най-вероятно той така ще каже. Той е убеден, че щом другите го правят, той не е сбъркал. Вината, отговорността е лична. Днес бившият катаджия смята, че е жертва на постановка. На чия, отказва да каже. Твърди, че пари не е взимал, а видеото е монтаж. Но не отрича, че на улицата корупция има. Вижте, какво, дай да се заблуждаваме. Всеки е вземал пари. Всеки са, знаете ли колко са ми гонили? Едно ще ви кажа. Говоря от името на всички катаджии. Не е съмързваме. Няма един катаджия, който да каже какво ще правим сега. Не са ме питали шофьори какво ще правим сега. Аз знаете ли какво им казвам? Аз ще пиша, а вие какво ще правите, не знам. Наблюденията на дирекция вътрешна сигурност в МВР показват, че всяка една система се изгражда защитна стена. Когато дойде нов служител, обикновено, ако има организирана група, тя подлага на своеобразен тест. Дали той ще се подаде на корупционно действие или няма да се подаде. И ако не се подаде, се намира начин, има такива механизми, който той фактически става извън терена, на който се проявява това корупционно действие. Остава настрани, местят го на друга работа, става неблагонадежен в кавички. 4 години след случая с подкупа, уволненият полицай е таксиметров шофьор и получи условната си 3-годишна присъда едва сега. Има ли някой от тук присъстващите, проявявам прочел останалата голяма част от списъка, който да иска предварително да бъде разпитан от следовател в присъствието на прокурор? В далечната 2011 година 17 пътни полицаи са арестувани за рекет на магистрала Тракия по време на инсцениран семинар. Има ли от някой от тези, които съм извикал до сега, да не знае за какво го прибираме? 12 други техни колеги са задържани няколко месеца по-рано в зрелищната акция «Палките». 8 служители от КАТ, които контролират участъка, който е на територията на Пазарджик. 2 служители от Пловдив, които контролират участъка на Пловдивската територия, са задържани в момента. В рамките на тези 2 месеца над 1000 човека, над 1000 случая са констатирани на активен подкуп, в който те са принуждавали водачите да им се плаща. Пазарджик са ме спирали, карах тогава с около 200 и спрех на около 500 метра. След като ми замахнаха и там в аварийното назад и се заразправяхме и работа приключи с 50 долара. Значи тогава си прибираха по джобовете, в смисъл не са се качвали в моята кола, аз отивам там или в документите ги дам, но там нататък не знам къде ги прибира. Един от полицаите е подсъдим за подкуп от 150 лева. 2 съдебни инстанции го оправдават. Обвинителният акт в частта срещу моя клиент по-скоро ми приличаше на някакво есе или малък разказ. Описваше се някаква драматична история без конкретизация. Нямаше посочен ден, както би трябвало, съгласно закона. Изнудваното лице пътувало с приятел, който му служил с 10 лева, за да допълни исканата сума. Такъв приятел въобще не се появи в делото. Лошото е, че в правораздавателната система, както и в МВР, работят някои хора, които гледат глупави екшени и се опитват да претворят сценариите им на живо. Финални присъди все още няма, а някои от мерките за контрол в МВР вече устаряват. Не е най-важен фактор колко акта е написал днес.
трябва да се намери добра методика за оценка на работа на пътния полицай. За да бъде, той бъде активния на пътя, но не да се крие по храстите и да слага камери, а да бъде човека, който хората го търсят да го уважават. Само преди няколко години МВР въвежда първите камери за наблюдение по пътищата у нас. Полицаите не знаеха, че ние гледаме записите. Три месеца ги наблюдавахме и гледахме. След това, до края на 2015 година, началото на 2016, от това, което видяхме, предприехме дисциплинарни мерки, т.е. информирахме техните начални за стартиране на дисциплинарни производства. Знаете ли колко бяха наказани за една година полицаи път? 580. От 1000 личен състав. Някой по два пъти. Нов метод на контрол е така наречената боди камера на самото тяло на всеки пътен полицай. Не толкова да играем на Big Brother и ни да ги хванеме. Не е целта да хванеме полицаите и те да са в някаква контролирана среда толкова. Заедно с тях да изградим процедури, по които да минимализираме риска и за тяхна защита да бъде, за да можем благодарение на тези боди камери се прави анализ на тяхното поведение на пътя. Но това е тенденция по цял свят. Навсякъде има такива камери, при касиери, в магазини, в ресторанти. По света това се използва вече така широко и вероятно се използва, защото дава своите резултати. Никой от системата обаче не крие, че има голяма опасност част от служителите в КАТ да напуснат. Затова се обмисля и излизането на автомобилните регистрации от системата на МВР в частни фирми. Там да се въведат методите, които мисля, че много хора ги знаят, да кажем един автомобил с един номер да се движи през цялото време или да кажем гражданин си получава номер и той си върви с този номер. А не днеска Иван, като отиде в областната в регистрации, да му кажат няма да минеш два дни, трябва да отидеш при пешо да му дадеш 50 лева. Сетил съм ти спиране от движение, разбира се за кой да реш. Благодаря много. Сетил си разкатая, ти ще ти иди и бя почерпиш. Две имена и подпис. Чекашно си щеше да го отнесе и ако, какво ще черпиш? Ще си поне 300 лева. Дали ще ме вере, че бъде друга институция. Положението е същото. Трябва да излезем от този менталитет. Никой не печели от това, че ние не вярваме в институциите. По-добре вярвайте в нещо грешно, отколкото в нищо да не вярвате. Джек Лондон някъде в книгите си казва: всеки ден човек избира дали да се корумпира или не, дали да бъде честен или не. Всеки ден.